тези дни на пандемия някакси желанието ми за работа малко понамаля. В смисъл такъв, разстроен съм от това, което се случва, защото аз съм привърженик на идеята, на мисълта, че това не е истина цялото. Тоест, че няма пандемия. Че няма пандемия. Но, нали, такива, това са за тези световни конспирации, дето говорят и така нататък. Не си падам по такива неща, но логично, като мислиш човек, нали, започвам да се замислям, да се заглеждам от тук, от там. В цялата тази информация, в всичко това, което се случва, има разни празнини, такива, които са фатални, нали, за тези, които прокламират какво трябва да правим, какво не трябва да правим и така нататък, и така нататък. И мене малко ми липсва допълнителна информация, която или се премълчава, или въобще не се казва. Нали, което е малко... Какво ти липсва? Какво ти липсва, за да си убеден, че... Пълната информация... Значи, ако се замислим реално, в света в един ден умират милиони хора от куп други неща. До сега са умряли над 50 и не знам си колко хиляди души в Америка. Нали, при условие, че тази държава има 390 милиона население, горе-долу. Нали, в тая връзка, като се замислим, аз понеже съм живял там и знам до каква степен и какви неща се случват в тая държава. И че днеска наркомани, катастрофи и така нататък, вземат много повече жертви, отколкото тези 57 хиляди за не знам че какъв определен период от време, нали, покусени от този вирус, от коронавируса. Което ме навежда на мисълта, че това са, нали, сравнение с истинските факти, с истинската статистика, която може да проследим, която да разберем колко хора умират в Америка. 57 хиляди на 390 милиона за няколко месеца са абсолютно нищо. Та за мен това малко ми идва в повечко, нали, изнасяне на такъв вид информация, поднесена по този начин. А защо смяташ, че го правят? Каква е целта, ако има задкулисна игра? Някой да забогатее повече, други да обеднееме повече. Това е, за да може. Когато човек е беден, няма пари и няма възможности, той е послушен. Но и гневен понякога. Няма на какво да се гневи. Защото не може да се гневи. Гневи си човек, когато нож опре до кокала. Но преди това, нали, докато си послушен, тези, които го правят това нещо, печелят на твой гръб винаги. Нали. Няма да лъжим, че света се управлява от банки и от фармацевтични корпорации. Нали? Е, какво се случва в момента? Кой печели? В момента кой печели? Фармацевтичните корпорации и банките. Нали така? Какво повече да говорим? Първото нещо, което ще направиш след като се дигне всичко това? Ще отида да купа на дъщеря ми колело. И ще заведа в парка да кара колело. Мерките адекватни ли са на държавата? Според мен е да. В смисъл такъв, ние българите сме възпитани културни хора. Въпреки всичко, каквото и да говорят и така нататък, при нас е в гена ни и сме много интелигентни. Поради тази причина, аз мисля, че при нас има толкова малко заболели и, нали, толкова малко хора, които си отидаха. Но принципно това, което прави държавата, мисля, че е напълно достатъчно. Малко се прекалява с парковете в момента, защото ги отвориха двупосочно. Само на тук можеш да ходиш или само на там, но все пак да. Нали, две посоки имаш. Право само. От едната страна нагоре, от другата страна надолу, примерно. Но принципа мисля, че е окей това, което се случва. На хората вече им омръзна, тежко има и така нататък. Но не знам кога официално обявиха, ще обявиха ли всъщност, че ще... Предсрочно ли още не? Обмисля се, вариант. Някъде, да, след 20 съм чувал нещо от сорта. 30. Да, но първото нещо, което ще направя, да изведа дъщеря ми с колелото в парка. Вие спазвате? Свободно, абсолютно. Абсолютно. Вечерно време обикаляме квартала един път дъщеря ми и жена ми. Аз през деня ходя на пазар, това е, седи вкъщи, изгледах всички сериали на света, които има, по-такива филми, които съм забравил. От време на време се свира китарата, имам идеи за нови парчета. За живи и здрави, като се събереме с колегите от Ахат, надявам се да има и нова музика до края на годината. Като каза нови парчета, каква песен би изпял в настоящата ситуация? Какъв текст би имал? Аз това, което правя в момента, не е свързано с ситуацията, защото не искам да... Как се казва?
допълнител да правя това, което е сторено в страната. Някак си искам да е нещо по-различно и по-забавно и по-друго или на друга тема, нали, не свързано с това нещо. Но нещото, което бих направил по принцип в случая е свързано с самотата, защото хората в момента са самотни, според мен. Трима души, двама души, един човек затворен в къщи, той е сам. Човека не е създаден да живее сам. Така е. Това е. Факт... Нещо такова бих написал. Нови проекти каза... Какво... Нови парчета, Антон. Да, нови парчета. Албум ли готвим или просто още някакъв нови парчета? Не, песни има, но албум трудно се прави на нашето време в България. В смисъл отнема много време. Предвид заетостта на моите колеги с различните си проекти, които имат. От една страна, от друга... Отнема време за правене на самите песни и така нататък, но имаме идеи за парчета. Нищо чудно да се съберат и в албум, но набързаме. Има ли полезен, последен въпрос, полезен ефект от тази пандемия, от тази изолация, все пак? Ами хората може би ще се замислят малко повече върху това, върху начина по който са живяли, върху свободното прехосване на пари, безцелно, върху тая... Те ни направиха потребители тук абсолютно, чака да ти подават нещо да си купиш, така може би ще се замислят хората върху това нещо, ще почнат да живеят по-кротко и по-умерено, защото не е ясно утрешния ден какво ще ти донесе. И като се случи нещо... ще донесе пандемията? Според мен е да. В начало ще има едно избухване тотално, нали, когато всичко премине, народ ще се повесели и с такова като начало, така мисля, или поне който може, но след тази еуфория хората просто ще мислят, ще започнат да мислят и да се трудят и да живеят по различен начин.